Моля за малко внимание, уважаеми дами и господа. Тази вечер при нас е пристигнала Яна от Pioneer Studio. И спонсора, и спонсора. И спонсора е тук. Яна иска да поздрави всички дядовци и баби от името на внуците специално. Специален поздрав от Яна и спонсора, много як спонсор. Дължите сега. Ето тук, ето. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. Усмешка казват тези в първи клас, не могат да четат, а само сричат. Така ще бъде, но за кратък срок и ние ще пораснем, а тогава възможно